17 представители на Българската карате Киокушин федерация се завърнаха от Япония. Там те участваха в престижния семинар, воден от председателят на Световната централа по Киокушин Канчо Хацуо Рояма. В родната ни делегация се включиха и сенсей Николай Рачев и сенсей Асен Асенов. Семинара беше около 200 човека. Чуждестранните участници бяха около 70. Българската група беше най-голяма. Според сенсей Рачев, който е и бранд шеф на Българската федерация Киокушин, този спорт набира все по-голяма популярност у нас. Винаги има какво се учи, винаги има какво се усъвършенства и точно за това на този семинар и се постарахме да закараме колкото се може повече инструктори от различните градове в страната, така че те да могат да предадат знанията, това, което са научили там на своите състезатели и така да дигнем нивото. Сенсей Асенов обаче споделя, че все по-трудно се работи с подрастващите. Причината е липсата на спортна дисциплина и амбиция. Аз бих казал, че при нас психоклимата, погледа на обществото към този вид спорто е по-важен. По-прещото отдолу материала, с който работим. Там е, според мен, проблема. А не толкова от големите познания. Няма нищо по-различно от това да тренираш и да си в добра върхова форма и все пак да познаваш добре спорта. В календара на Българската карате Киокушин федерация предстоят състезания за деца в Бургас и международен турнир за юноши в Германия. А представителите ни при мъжете имат покана за участие в откритите първенства на Русия, Австрия и Япония.